топчете туалетна хартия, който иска се увива с осло. Я кажете, граждани, за какво протестирате тук ви? За канализация. Е, нямате ли тук в туалетен квартал? Ами някакси, тук сме в обсерваторията. На София обсерваторията е това. И сега лабораторията. Лабораторията на София. Че може би е добра идея да направим туалетна хартия с марка Драгалевци. Първа категория – данък без канализация. Не. Маме, трябва ли да се подаде някъде? Драгалевчани, слизайте! Какво? Тъй като това беше за август последния ни протест, който ще направим в понеделник, 15-ти, празника на Драгалевци, тези, които ще дойдат. Имаме едно много хубаво предложение от младите девойки, което и на мен много ми хареса. Тези, които подкрепят идеята да имаме канализация, да се включим на хорото, увити в туалетна хартия. Така че, който каквото може... 6:30. 6:30 на сбирището. Точно така, така че ние ще присъстваме там с това, което искаме.